mi zice, pe prețul normal, nu le câte o să stradă vei bine, când o să dau sisteme. Слава Бога, аз получих Божието присъствие, от което ми стана много леко, много ми е добре. Слава на Бога, Божието присъствие. И сега и с мен, кава и благодарност само на Исуса. Само на Исуса, Той кръвта се проля за нас. Само Бога. Хубаво е Божието присъствие. Само Исуса. Само Исуса, в името на Исус, Господи, благодаря Ти. Все сърце и душа, всичко е Негово. Нашо нищо не е. Амин. Господи, на всички люди, на всички, всички него, сърца са негови. Негови са, не са наши. Днеска ни, утре ни няма. Бог да помогне. Бог на всички. Слава и благодарност. Слава и благодарност. Хиляди милиони лампа ти благодаря. От все сърце и душа. От все сърце и душа. Слава на Бога. Всичко е негово. Сестра, ти какво чувстваш в момента? Какво чувстваш в момента? Какво чувствам? Старост. Аз те питам за присъствието, не за старост. Почувствам, почувствам Божието присъствие. Божието присъствие. Ама как се чувства това? Как се чувства? Малко сърцето, но по-старост. Егенето. Егенето ли слъжи? Нека бъде изцелено твоето сърце в името на Исус. Седи си на мястото. Слава на Бог. Сестра, си жена. Благодаря на Господа, че много от нещата, които брата ги каза, аз ги имах. И почувствах как Божията сила премина от мен и сега се чувствам наистина лека. Така, благодаря на Бога. Ами, ще ви награда с страшно, как да кажа, световъртеж. Дископатия. Камък, кисте на лявия помощ, на чакай се помолиме. Коста, в името на Исус, бъди свободна. Чакай, ела сестра, ела. Коста, ела. Тя много неща има тази сестра. Лека се чувствам. Се лека, да. Я да видим в името на Исус тия шипове да се махнат и никога повече да бъдат в теб. Дископатията, я разбежи в името на Исус. Разбежи. Я се навели, наведи се, навели се. Къде е дископът? Какво става? Добре съм. Болката дуга ли? Молим. Болката. Да, няма болка. Няма болка. Няма болка. Я пак пробвай да видим. Сутринта, преди да се раздвижа, като стана, така доста се попъшквам. Обаче викам, дяволе, че си победен, аз тръгвам. И така, обаче сега... Бог да те благослови, в името на Исус.